Здравейте! В днешното видео ще правим пица. Нека да започваме. Така, смесваме брашното, захарта, солта и сухата мая. Първо нека да сложим маята. Вземи си водата от хола. Така. Сега слагаме водата. Захарта и солта. Чакайте. Така, хоп. Слагаме и захар. И започваме да бъркаме. Ще сложим и брашното. Само да завършим. Слагаме 400 брашно. Не, слушай, така е. Еми, точно 400. Не точно 400, 300 е. Но... Така, защо слагаме и брашното. Не слагаме някакво. Така. Слагаме. Така, сега започваме да бъркаме. Започваме да бъркаме. Така, отидахме до магазина, бърза пауза до магазина, взехме доматено пюре и взехме и брашно. Тестото ни докато отидем е тазало. И сега ще го добавим още брашно, за да стане за пица. Направо вече малко. На нас буквално не трябва съвсем малко брашно, но пица. Добре. Ето, така изглежда. Чакай да го направя. Така. Айде още малко. Чакай. Отвори на Фокс. Така. Ето. Така. Оп. Така. Сега. Ще сложим брашно на плота и започваме да месим. Така, оп. Така. Ще започнем да месим. Махаме нещата.
Остави фокус. Така. Ето. Слагам, набираме тестото, което е останало. Така. И малко го прекъснахме с тасването, но ще го оставим пак да втаса. И сега ще започнем да месим. Така. Добре. Така. Почваме да месим. Тестото за пицата. Тестото за пицата. Не виси. Така. Много се мусна. Да. Продължаваме да месим и ще го оставим да таса. Така. Сега слагаме 20 мл олио. Това е... Сложиме така. Долу-горе. Ето толкова. И ще започнем да слагаме малко и започваме. Никол. Така, слагаме малко и започваме да месим. Така. И започваме да месим. Никол, не пипай! Така. Така. И сега слагаме отново. Така, Никол, спи се. И започваме пак да месим. За да може да стане пухкаво тестото. Да. Ще бърка след малко. Така. Добре, после като такова. Не. Доматено пюре. Може би сложихме малко повече олио, но това не е проблем. Сега ще го оставим да таса. Не пипай. Ще го оставим да таса. И да може да стане по-вкусно. И така сега оставяме тестото да тасва. Така, здравейте, миналко половин час. Дали няма да стои много? Да втасва. И да снимаме видео. Ето го. Така, пази са. И ще започнем да снимаме.
Започваме. Първо ще направим... Чакай, пази се. Ще направим сместа за отгоре. Ще сложим доматено пюре и джорджа. Така, раздурстваме. И ще сложим. Сложим малко. Така. Чако. Оп. И разбъркваме. Да, сложим пол. Работаме. И съм ме видя. Ето така изглежда. Не видя. Ето. Имаме сола. Ще сложим малко сол захар, за да не е много кисело. Така. Разбъркваме. Така, сега. Не ми трябва шарена сол, не ми трябва много добре. Сега ще започнем. Оставяме това настрани и ще започнем да правим Младите са много вкусни. Сложим малко чесън направо. Не. Защото така ще сложа малко чесън направо. Чакай. Изчакай. Сега слагаме тестото. Опа! Така, ще сложим тестото. Разбира се, ако падне. Ето го. Така. Направо в тавата ще го размеся, защото ще ми е по-лесно. Супер мекичко е станало. И сега ще започнем да правим вече ето така с ръце. Мисля, че това е доста тесто. Мисля, че ще стане за две пици, за това ще го отделя на две. Така. Те станаха две. Надявам се, но Никол си играе. Сега ще започнем да правим вече да оформяме тестото. Никол, по-тихо. Не те слагат достите. Така. Не те ли слагат? Не. Така, ето така ни изглежда вече пицата. Не е много перфектна, но като за нас ще е добре. Сега започваме да слагаме соса. Ще слагаш ли соса? Да. Айде. Къде?
Тази писа ми. Да ми слагам. Чакай. Давай, айде слагай. Малко ми. Давай, аз ще кажа. Чакай, бабо. Сядаде ми. Стига. Съмното. Чакай, остави соса. Ти тази малко. Остави соса. Не си мисля, а ти е малко. Как ще пиеш, бей? Абе, тъсно ми. Не си късна. Стига се никъв. Сега ще слагаме вече и... Ще слагаме таковата отгоре. Ще слагаме съставките. Добре, чакай. Сега слагаме шунка, кашкавал, маслини и това е. Айде. Маслини казах, така. Не, остави ги. После. Ще слагаш ли съставки? Да. Татва и аз. Искаш ли? Да. Чакай. Дизайни. Така. Оса и съм сложил. Сега ще настържим и кашкавал. Оставя това. Това оставя. Това. Мисля за зомби. Зомби? Да. Сама се сладам. Аз няма да слагам, чакай. Какво се правиш? Така. Сега ще сложим маслини. Сладаш. Това си малко ви. Не се не тича с. Да където сложи. Сами. Не пипай. Мазно е. Да. Защото златаш там. Ще сложим и кашкавал. Аз ще сложа. Добре, обаче ще трябва да го настържим. Така, ще ни станат 2 пици. Така че... Никол, по-тихо. Така, мисля... Внимавай. Чакай. Не може да се спомня джулата някъде. Ей сега. Ей сега. Да махне се. Така. Ще стане със сигурност доста вкусно, нали? Така, сега. Взимам се ръцете и започваме с кашкавала. Той се сложи. Ей! Така. Сега взимаме и започваме да стържим кашкавала. Сега започваме да стържим и кашкавала. И стане това. И съм аз. Чакай. Аз съм. Така. Така, хора, ето, така ни изглежда пицата. Слагаме в формата, докато не се изпече.